Здравейте! Аз съм Радослав Вълф от Free Traders и днес 28 август ще ви представя последният ни за този месец анализ на валутната двойка евро-долар. При тази валутна двойка за момента така спрямо миналата седмица почти няма никаква промяна, цената консолидира в много тесни граници, но отново ще почна от седмичните графики. Вълновата структура допуска два сценария на седмични графики и съответно единия е мечи и за съжаление на този етап другия е бичия сценарий. Според мечия сценарий покачването при тази валутна двойка е двоен зигзаг, като исторически връх и съответно в момента сме в корекция за вълна Хикс в зелено, като тази корекция може да се развие като двоен зигзаг, съответно W, вече завършена Хикс вълна в синьо с върха в 1.4939 и по този сценарий сме в развитие на Y вълна, което означава, че сме в нисходящ тренд. Потвърждение ще има при пробив на 1.2042. Алтернативен сценарий тук е да имаме тройка за W и все още незавършена Хикс вълна в синьо, която може да се развие странично като триъгълник или флат корекция. Бичия сценарий допуска цялата корекция да е завършила като сложна корективна формация, съответно WXY, с дъното в 1.2042 и от тук нагоре да се развива двоен зигзаг за вълна Y в зелено. Ключово ниво на този момент за този сценарий отново е 1.2042. На дневна графика според мечия сценарий за сега тук нещата не изглеждат много добре, тъй като има траен пробив над нисходящия ценови канал, но пък няма и никакво развитие все още тук на цената и за момента е по-добре да се чака тук и да се наблюдава. По този сценарий трябва да от текущи нива да започне нисходящо движение съответно. Естествено тук потвърждение за такъв сценарий ще има чак при пробив на 1.27, което е много далеч от текущите нива. Бичия сценарий допуска след тройката от дъното на 1.2042 имаме и корективна тройка надолу и по този сценарий ще очаква развитие на нова тройка нагоре, докато сме все още в възходящия тренд и всъщност пробиваме тук ключови нива. Е по-вероятно да се подвижим по този сценарий, но както казвам тук за момента на малката графика липсва всякаква динамика, определено се развива корективна формация на страни. По-добре е да се изчака да се види структурата на корективната формация, за да може да се прецени след пробиви съответно на завършената корекция на къде ще продължи средносрочно цената. За сега няма ясна индикация, вижда се, че има забавяне на възходящо движение, но само по себе си това нищо не означава и тук е по-добре да изчакаме последващо развитие, тъй като структурата е много неясна, качването е корективно с тройки и така имам два варианта тук за това качване. По единия сценарий качването е за според бичия сценарий ще имам тройка нагоре съответно W и вече завършен или може би все още не завършена Хикс вълна, която може да се развие като един рънинг триъгълник или някаква така по-сложна корективна формация настрани и изместена леко нагоре. След това да продължим с още една тройка. Алтернативният сценарий тук е, че въпреки лекия пробив на нисходящия ценови канал, в момента се развива триъгълник примерно за вълна Хикс и съответно след това ще последва на тройка с пробив на 1.27. В интерес на истината триъгълника и крайните диагонали са тези формации, които леко пробиват ценовите канали и така първоначално създават впечатление, че се развива вече по-голяма тенденция и съответно установеният тренд е нарушен, но за сега е по-добре да се изчака и да се види как ще се развие от тук насетне на движението и по-скоро да имаме малко по-ясна структура на по-малка графика, на по-голяма графика, за да може да се установи точно по кой от двата сценария ще се движиме. Благодаря ви за отделеното време.